Dešava. Dobro, do sada još ti pari za Vikrenda i za cela ta kompanija ti će ga da proglašava. Jako!
Franceză o Petrare. Ce că nu-o pronunceam. И още една пара пристига за Мариана и за Митко и за цялата компания. Добро дошава! Още една пара пристига! Внимание! Добро дошава, ти се Митката!
seama. S-a mușit de la Pauli. Nu știu că l-a părut seama. За бачарапо Виктор, за танчо и наско, които се намират в Холандия от Абитюрента. И сега продължавам. За тепка и...
Eu chego agora, preciso que as pizzas não
You're
Thank you.
Ai,
İstanbul havası. İstanbul havası. Специально за Майкла от Лисавета и за бащата, за Митю Пищова. И още на пара ми стига, и още на пара ми стига. Пара да ми стига, пара да ми стига в Ханка. Съчичата и залената на Казанса. Еща! Ja sam dobar, kupari! Zdravo!
Cultura Vocabra, Dama da Chama.
Noi, o petrecere special
Happy birthday to you.
съм всички ефе. Ефи бъде и рисе, ефи бъде и рисе. Ефи бъде и рисе, ефи бъде и рисе, рисе. И си тържеле. Ани, колеги! Ефи бърде и рисе. Ефи бърде и рисе. Ефи бърде и рисе. И ако вича Яша да стане тук да играе в концерта на цялата компания. Ефи бърде и рисо, рисо, ефи бърде и рисо, рисо, ефи бърде и рисо, рисо, ефи бърде и рисо, рисо. И още не може да изигра от пастора, от бащата и от тут оригинални пари при сега за Ристо Шайката и от бабата оригинална пара за най-прекрасния сет да продължава. Не бъде! И още не може да изигра от пастор Стефан специално за всички паткиши. Да продължава! И от Тенчика, от Сакър, цялата компания много специално Ларисио Рощенника! Да продължава! И от Асен Бачата за Рощенника! От Висте Вета още една пара пристига! За Рощенника! За Шайката! Ега ще ме бъдам! Porque a chuva vai estar bom.
Yeah.
Chega na promoção.
Kaçın.